може да кажат, те не са били тук, не са видели какво сме преживели ние или какво се е случило с документи. Когато почне на всеки по-често да му се случва това нещо, тогава може би ще стигне на хората на главата, че това вече не може да се търпи и трябва да отиде пред парламент, пред полиция, навсякъде и да се разбере, че ние не сме животни и не могат да ни третират като животни. Ние ми си човешки права, уж сме демократична държава, ама само уж на хартия. Единственото ни придобивка е, че може да говориме. И то все пак всеки говориш, си... Ма, ето, да, говоря, всеки си поема и последствията след това. Няма да се очуда, ако утре вземат и ме застрелят по погрешка. Просто никакъв начин не съжалявате, че дъщеря ви съдал. Не, абсолютно я подкрепям. Абсолютно я подкрепям, защото това, което тя мисли, ева, че е млад човек и разсъждава така. Просто съм ужасно разочарована от млади хора, които въобще не ги интересува. А нямат работа. Ходят и се молят и работят за по 200-300 лева. А хора, деца с образование, това на какво прилича? На какво прилича е моята дъщеря в момента е студентка, четвърти курс, учи право. Каква перспектива има в нашата държава тя? Аз просто се чуда и им казвам, деца, изнасяйте се, тук няма живот. Няма. Ни за млади, ни за стари. Не, бе, тук всичко се крие и всеки... Не знам. Хората си мълчат, търпат, всичко има вече граница за търпението. Райца, страхуваш ли след? Това е Габриела. Райца още на работа, всеки момент сигурно ще се прибере. Чакай, работи. В магазина на Ева казвам, че магазини имаме две да работим в него, се радуваме. Аз няколко пъти говорих с нея днес и тя по принцип се страхуваше, че може би е заради групата главната причина да се случи. Въобще не го изключвам като вариант. Въобще не го изключвам. Вече никой не. Телефони се подслушват, следят се хора, Фейсбук, лични профили, всичко се следи. Това какво е? И отиваме на Енцихо. Как стара? С самото спиране, още деца вика, не е изключил мотора. Елате, заповядайте, ето и ключовете. Това публично унижение и то бой всичко. Да си следя постоянно, последно си под наблюдение, телефони, всичко ти следя. Какво ще ми се извини? Кой да ми се извини? Какво ще ми компенсира с неговото извинение? Въобще не ми трябва. Дали Цветанов или най-обикновен който ще не ми се извини, абсолютно по никакъв начин не ме грее. Никой не може да ме компенсира за това, което е шок, който преживях днес. Не знам. Това е кучешки живот. Това... Животите така не ги бият. Как ме биха днеска мене? Айде, ако съм направил някакво престъпление... Или да се съпротивяваш поне. Аз нищо не съм. Аз не се съпротивявам към учета. Какво става? Само така, че им се моли 2 часа да отида до туалетна. 2 часа им се моли. Не, и на мене ми се ходи, ама няма да ходиш. 2 часа им се моли. Викам, добре, елате с мене, заведете ме. 2 часа им се молих и накрая един я прояви така някаква снисходителност и ме заведе. Нищо не мога да кажа просто повече. Шокирана съм, възмутена съм, нямам думи, с които да изразя възмущението си от полиция, от държава и от държавници и от всичко. От всичко, що се вика управляващи. Просто нямам думи да изразя колко съм възмутена, отвратена. Казвам ви, ако съм по-млада, няма да стоя един ден тук. Няма да стоя. Имам образование, имам мозък, не ме мързи и работа. Тук нито пари може да изкараш, нито живот, нищо. Полицаите във второ реално, като видяха, че просто няма за какво да се хванат, предлагат ми чай, кафе, викам, искам хора само спокойствие, не искам ни чай, ни кафе, нищо не искам. Чакаме, значи понеделник с адвокат Маркосни, както казвате. Да. Подавате жалба. Е, с плания сме говорили, той Митко ли беше, как беше? Първо да си починеме, че главата ме боли и какво да ви казвам? От сутринта съм просто толкова в дневна криза вече. Това може да откачеш, може болен да получиш от това. Ти може да получиш удар, аз щях да получа. Аз също се притесних за него, защото той е хипертоник. Че както го просаха на земята, може и да не стане. Ме къде те еднаш как бият тия ме, братче, бе? Няма да им пука. Ужас, казвам ви го. Няма не да лъжа, на 57 годиница не лъжа. И питам момчета ми, кажете се какво? Мъквай и бият. Не ти дава да си кажеш нещо, да кажеш. Каква държава живееме? Правова държава. Какво значи това? Обяснете ми го. Тук няма нито държава, нито право. Не знам. Чакаме тогава, ще търсим и хора от ГДБ, полицията, мен.
Да, искам задължително да отидете да потърсите да, тяхната гледна точка. Искам някакво обяснение да дадат за това, че ме държаха така и какво сме виновни ние и какво извинение ще получим за това всичкото нещо. Е, това искам да... Стреса, това компенсация. Е, това е което искам аз.